Казвам се Катя Христова от фирма Неоколект и съм психолог. Здравейте, аз съм Траяна Вогодинова, също от Неоколект и съм икономист по образование. Като компания се занимаваме с три неща: с събиране на просрочени задължения, с управление на задължения на ниво компания, т.е. внедряване на процеси в компании, които да първо стартират тази практика, и с обучение по темите на събиране на вземания, а именно ефективна комуникация с длъжници, управление на стрес и конфликтите, работа с трудни клиенти. Толкова влизам с тема. Семинарът „Управление на задължения” е посветен от една страна на процесите и показателите, а от друга страна на служителите, заети в този процес и тяхната компетентност. Семинарът дава отговори на въпроси като: кои са работещите процеси по събиране на вземания и как се извършват времеви, разходни и качествени оптимизации на тези процеси, кои са полезните показатели и как се работи с данни и справки, също така кои са инструментите за контрол и обратна връзка и как се целеполага на различните управленски нива. Също така би отговорил на въпроса ви какъв е профилът на успешния служител, какви са техниките за намиране на най-полезните умения при подбор и интервю, както и как да управляваме резултатите и ефективността, а също така се разглеждат и системите за мотивация. В този смисъл, ако вие ръководите търговски екипи и бихте искали да повишите качеството и ефективността на тяхната работа, или пък сте мениджъри, които искат да повишат квалификацията си по отношение на управлението на задълженията, този семинар би бил удачен избор за вас. В този семинар са застъпени най-новите теоретични модели и практически постановки, както за управление на процеси по събиране на вземания, така и за ефективна работа с служители. Посредством различни упражнения, казуси, дискусии и ролеви игри, вие ще повишите компетентността си в тази материя. Защо да изберете този семинар? Ами на първо място, защото сме практици и повече от 10 години събираме вземания успешно. Също така смятаме, а и практиката до момента ни доказва, че едно наистина успешно и адекватно учене на нови знания, умения и компетентности става именно в динамични, гъвкави и отворени семинари, изпълнени с дискусии. Много често и по тази причина се случва да разглеждаме казуси, които директно са представени от участниците на база тяхната ежедневна работа. Именно в това ние виждаме и най-голямото предизвикателство да работим и да развиваме както себе си, така и нашите семинари и обучения. Очакваме ви!